Данче, айде чакам те. Нали имаме среща? Какво? Ще сменяш адресната регистрация. И защо трябва да си сменяш адресната регистрация? Детската градина. Враждебна. Да бе, сигурно имат и басейн. И парк имат. Да, ама враждебна не е ли прекалено? Да бе, вярно, че... Да, той съседът се уреди за 4 часа да е парнаджия в детската градина до нас заради детенция, ама чак да си сменяш... Не. Да си сменя адресната регистрация заради детската градина не е ли прекалено? Няма друг начин. Има друг начин. С номер 89 и преференция 108. За повече информация четете под видеото. Винаги имам време за вас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.